Официално обявявам изборния ден за открит на територията на област Русе. Абсолютно всички общини се обадиха и най-голямата община Русе, че е започнал изборния ден. Така, справка за брой избиратели. Борово брой избиратели са 5413. На тази община има разположени 11 секции. Община Бяла 12516 избирателя, 26 секции, в която има включена една подвижна. Община Ветово 12733 избирателя с 21 секции. Община Две могили 8410 с 15 секции. Община Иваново 8109 с 19 секции, като там също имаме една подвижна. Община Русе 151926 са избирателите, 218 секции, като в тях са включени и двете подвижни. Община Сливополе 10600 с 18 секции и една подвижна. Община Ценово 5069 с общ брой секции 10. Или да обобщим, общ брой гласоподаватели са 214776 и общ брой секции 338 на територията на област Русе. Към момента нямаме подадени жалби. Другото, което бих могла да кажа, е, че към момента в 15-та секция, това е секцията разположена в операта, вече имаме гласували 45 избирателя.